Ще те целуна в полунощ. Страх ли те, съвършена моя? Страшно бъдеш съвършен. Мона Лиза е за 10 слоя кварцово стъкло в един музей. А пък ти си толкова немузейен. Нямаш броня против страхове. В този свят на възрастни съмнения приказката в полунощ ще спре. И тогава ще ти бъде трудно. Ще се свият белите крила. Ще се чудиш, имаш ли си чудо, или просто луда си била. Затова ти пиша тези думи. Може би светът навън е лош, ала вярвай в този помежду ни. Аз ще те целуна в полунощ. Добър вечер, аз съм Валентин Евстатиев. Следващото стихотворение, което ще ви прочета, беше представено в формата Поетите в зала 1 на НДК на 2 и 3 декември. Жената, която тя може би някъде свежда глава над четени книги на скуката в плен, а нощем мечтае за двор с трева. Жената, която не знае за мен. Тя вярва в зодиакални звезди. Животът не й е съвсем подреден. След баня по пода оставя следи. Жената, която не мисли за мен. Излиза понякога с мъж на обяд, така, от учтивост, а той е ерген. И после одумва тя в малкия град. Жената, която живее без мен. Светът е безкрайно, безпътно море. Светът управляван от нощ и от ден. Аз нищо не правя, а тя ще умре. Жената, която е точно за мен. Опитвам се да хвана максимално светлина. Сега ще пробвам така. Апатия. Дали да стана от леглото и до прозореца да ида, сега човекът с колелото ще мине, може да го видя. Или пък тъй да си остана с длани за тила събрани и легнал възнак да гадая какво ли би могло да стане, ако се вдигна от леглото и до прозореца отида, когато онзи с колелото минава сякаш да го видя. Навънка вятърът се пощи, не бърза никъде да ходи, пердето си виси и още обсъждат тукашните моди с една муха, която иска да се почеше по челото, но нещо смътно я потиска и тя се втренчва произволно, опитвайки се да отгадне защо е сива моята стая, защо е празна тишината, в която нищичко не правя. Благодаря.